Здравейте на всички! Днес ще ви покажа моя сървър. Не е Soulplex, спокойно. В който той не е привет всъщност и може да влезете за да си просцъкате. Доста готино сървърче. Аз играя с още няколко човека, но в момента ги няма и чакам да станат на линия, за да ги викна. Значи, ако искате да влезете в сървъра, скайпа ми е krasi.goranov2. Пишете ми по скайп, аз ще ви приема и ще ви дам IP-то. С безплатен хост е сървъра. Няма да кажа откъде, вие трябва да си знаете. И да, общо взето ви препоръчвам, може да влезете. Не е привет, отново казвам сървъра. Искам само да знам на колко години сте и откъде сте. Пишете долу в описанието и аз ще коментирам дали да ви... В смисъл, пишете долу в коментарите и аз ще ви кажа дали да ви давам скайп. Всъщност, ви давате вашия скайп и аз оттам ще го напиша в моя скайп. И ако някой друг ми прати покана и така, ви блоквам вас, защото сигурно вие сте му дали това профилът ми. Също може и да сте му дали IP и който без да го познавам и без да ми каже ник, влезе или пък ме лъже, че има два ника, един се влезе с тоя, друг с тоя. Киквам, бамвам единия ник и ще влезете само с един ник. Така. И да. Ако ви познавам случайно, ако съм се абонирал за вас или нещо такова, може веднага да влезете. Мен не ме интересува, само да ви знам ника и толкова. И препоръчвам общо взето да влезете. Така си знаете, че започвам поредица на Slime Rancher и се надявам да се абонирате, за да следите следите поредицата, защото играта е доста готина. Но сега няма да говорим за нея, сега говорим за моя сървър. Та, нали викам ви, оставете коментар и скайп. И там ще ми кажете в скайпа колко години сте, какво става там, той. И аз после ще ви пратя IP. Но на всеки един час IP-то се сменя. Така че ако пратя IP и след 2-3 часа или там някъде, не можете да влезете, в смисъл пише, че е затворен сървъра, аз ще ви кажа дали е затворен или е сменено IP-то. Ако е сменено, ще ви пратя IP-то. Пък ако не е сменено, не знам. Да, просто влизайте. Сървър е нов от днеска, от сега да че го качвам. Днеска ще качвам 3 клипа сигурно. Този на Slime Rancher, след като кача този. Да, моля влизайте. Както казвам отново, пишете долу в коментарите. Абонирайте се, за да следите поредиците. Ако желаете, не ви карам на сила. И така, това е всичко от мене. Всички да си знаете, който чупи или читва някакви такива, ще бъде баннат от сървъра и няма да влезе никога. И също да си знаете, че играем всички в едно, в смисъл няма разделно. Може да си направите къщата тук и да си даваме итеми. Но ако вземете някой друг итемите без да сте казали на този човек, който вземате итемите, също ще води до бан. И да, благодаря, че гледате. Отново казвам, пишете долу в коментарите Skype и оттам ще ми напишете на колко години сте. Сървъра е ванила, не е привет и всеки човек може да влиза.
но просто сега няма да дам IP. Да. Това е всичко от мене. Дано ви е харесало сървърчето и така клипа. Довиждане.